Your little comedy. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you think it's grace. Give me your hand all over the place. Sing it. Мисля, че утопиите ни помагат по някакъв начин да погледнем върху нашето настояще в момента и да се опитаме да продължим тази комуникация, която се е случила, да продължи да се случва и в бъдещето. To make this case study, how to be independent from the grid. И това беше много ценен опит. И всъщност самочувствието е това основа нещо, за което се случиха тия работи и които и в момента много ми така, на там клоня. Това да създаваш у хората увереност, че не са сами. Има един художник, който прави онлайн комикс. Казва се Saturday Morning Breakfast Cereal, примерно. И има една така, един комикс негов, като карикатура мен беше Facebook, нещо няма значение. Един човек седи и си мисли, как може... Интердисциплинността се налага, тъй като под зората на новото време, се оказва, че достига до области, които са гранични. Знаете, че съвременните изследвания. Според мен важното е този методологически въпрос, че ние спонтанно тук осъществяваме един такъв процес, при който се движим от интердисциплинност към трансдисциплинност. Затова искам да споменах за тези етапи в развитието на знанието. Тоест трансдисциплинността, така както е дефинирана от Леонел Дюпюи, означава следното. Един и същи обект не го изследваме със средствата на интердисциплинността, която означава някаква комбинирана наука, например, физико-химия, да речем или нещо такова, а изследваме различни срезове на този изследвателен обект, като си даваме сметка, че при прехода от един срез на друг, ние трябва да меним своята методология, концептуален апарат и същевременно да удържаме връзката и да бъдем непрекъснато в съзнание, че колкото повече срезове изследваме, толкова по-богато стават представите ни за обекта и същевременно сме наясно за промените, защото често случваните грешки са ние да проектираме възгледи от една област върху някаква друга. Тези практики на устойчиво развитие, с които се сблъскахме. Мисля, че идеята, желанието е да стане колкото се може повече. Но едва ли това би могло да се случи, ако не гледаме на самото общество системно. С революционноте на Европа има хора от преди 1 милион и 600 хиляди години и това е точно в Белградския регион. Така че всъщност този ландшафт има и тази стойност, че това е ландшафта на първия човек, там където всъщност е открит първият човек в Европа. И действително представлява едно пътуване във времето. Колеги, моята презентация ще е едно кратко така представяне на региона Западна Стара планина, който е трансграничен, той включва част от сегашната държава Сърбия и който се характеризира с едни много интересни специфични особености. Тук в момента виждаме природните пейзажи от района, който като ландшафт и като биоразнообразие е изключително богат. Районът на Западна Стара планина е пети по биоразнообразие в Европейския съюз. Впрочем, трети е Пирин, пети е първите по биоразнообразие, пред другите, които предшестват този регион, се намират в Испания и в Гърция.
а като ландшафт той е изключително уникален. Първо, ландшафтът е доста разнообразен. Има едни много характерни образувания, наречени глами, защото са като гламави. Това са едни хълмове, които са наклонени на една страна. И най-интересната част от ландшафта, от пейзажа, е района на Белградчишките скали, който започва от село Превел в Кипровци и е всъщност сега доста голям и тежък район. Ако ли ти опашеш, ще ма да ли достинеш, леле тонке тороке, леле моме луба, леле тонке тороке, леле моме луба. Да живеем в интересни времена, много разрушителни, много деструктивни, абсолютно предвидими факти. До такава степен деструктивни и непредвидими, че всичко се разпада на съставните елементарни частици. И действително, ако ти си нямаш собствена посока, може ти да си останеш една елементарна частица, която да пърка като електронче и да не знам къде. Но пък тези времена са голям шанс, ако всъщност не си просто електронче, което не знае къде отиде и пърка в, така, в брауно движение, но ако имаш собствена посока, можеш да градиш. И да свързваш елементарните частици ти, да си този, който ще ги свързва, и да създаваш нещо. И това е всъщност големия шанс на времето, в което живеем, така че възползваш. Шанса на такива устойчиви системи са библиокации. Това са системите, които стават компоненти. Сега мога да изграждаме устойчиви неща за бързо. И това е големия шанс на времето, в което живеем. Така че, айде да се възползваме. За мен, примерно, за да остане природа в България, един от примерите, че такива неща могат да се случат в тази държава. Просто в момента живееме в началото на много неща. Комшинско девойче, о миле ми, комшинско девойче. Siento que te conozco hace tiempo, de otro milenio, de otro cielo. Dime si me recuerdas aún.